Naumenko Julia. The winner is Morenko Elizaveta, Ukraine. Petrova Svetlana and Vitskopova Lilia. Сега наблюдаваме схватките в Open категория при жените, девойките до 23 години. Това е, може би, най-интересната категория, тъй като състезателите вътре нямат ограничение в килограмите. Може да има момичета по 55 и по 155 кг. Тъкмо това е привлекателно в тази категория за зрителите. Естествено преобладават повечето състезателки с по-тежки килограми побеждават. Доста дълга среща. Крайна сметка, победа за Русия. Сега ще се сблъскат полските и украинските седателки, като килограмите видимо са в полза на украинката. Това не е гаранция за успех. С една от най-интересни техники в самото щата на ЕА.
Схватка между Россией и Польшей. Доста агресия от децата за пъти. Използват така да речем техните цикинги. Thank you.
ли са оправили? Са се оправили? Аз също съм. Следва категория абсолютно към мъжете до 23 години. Тук има един български представител Илян Николов, който въпреки скромния си ръст показва голямо сърце и ще се опита да се пребори с по-тежките, доста по-тежките създатели. Jelad Zalasha.
Jela Zelasha, Georgia, and Said Soda Salovati, Russia. Поред среща ще бъде доста интересна между Грузия и Русия. Грузинец е видимо, може би на пръв поглед е поне два пъти по-тежък от руснака. Затова ще бъде интересна среща. Какви технически приеми ще приложи, за да успея. Забави се малко началото на схватката, което допълно ги направи. Победа за грузинския състезател, въпреки сърцата игра на руснака, не успя да победи. Може да видим българския представител срещу много силен руски състезател, който по-рано през дни стана шампион в своята категория до 100 кг. Илян Сазак, категория до 85. Зато за победата. Двамата създатели са участвали в своите категории и сега просто искам да затвърдят успехите си. Победата за създателя на Азербайджан.
всъщност. Аз ще наблюдавам един грузинец, който може би е тежки в тази възрастова група. Вижте, доста по-скромни по килограми на поляка. Но, както вече много пъти се случи, това не е предпоставка за успех. Доста стабилен грузинец. Тук също наблюдаваме противопоставяне на различни тегови категории, което е предпоставка за интересна схватка. Украинският състезател се опитва да извади равновесие своя опонент, но за сега това се получава. Крайна сметка срещу беше доста интересно, ще има съдейско събиране на съдите да решат кой ще е крайно проблем. The winner is Feyziev Yamal, Azerbaijan. Ще гледам сега един около 100 кг, с друг около 180 кг състезател поне. Ще е интересна среща. Тъй като руски състезател доста обиграм в годините. Може да противодейства добре на килограмите на опонента си. А според теб има ли шанс с такава огромна разлика? Има шанс. Има. Всичко е въпрос на тактика и на правилна подготовка пред среща. Техническа, тактическа. Определено по-голяма шанс от настрата на по-тежкия състезател, но не за подценяване друго. Защото той е доста опитен. Доста бърз състезател и не може да го извади в равновесие. А и както ти вчера обясни на зрителите, много е важна ловкостта и хитростта. Абсолютно. Спорта. Ето сега тук е по принцип позицията на руски състезател е доста по-удобна, но в крайна сметка ще има дали свички, ще му издържат за тези килограми. Не успя. Обаче добре са представени, да прегази като валяк. Да. Абсолютно имаше голям шанс дори да победи, ако имаше малко повече сила или маса, може би. В принцип, неговата позиция беше по-добра. Тоест, казваш, позицията на руснака беше по-добра. Захвата по-добър, но не достигна килограми. Захвата отвътре двете ръце, бръкнал и справил противника си. Просто килограмите си оказаха значение.
Сега Илиан излиза в репресажна схватка срещу създател на Украина. От много голяма разлика в килограмите, виждаме, но не е разликата на нашия боец. Отива към 100 килограма, да, още догледа. Да. Илиан е 82-3 килограма, два момче, поне 160-70 килограма ги има 100%. Като това момче също не е случайен състезател, той стана втори на тежка категория. Дадаха служебна победа за нашия боец, не знам по каква причина. А причината според мен, Курикот дадох служебна победа, не знам дали я дадох официално. Каза The Winner, не знам дали това сега означава. Защото предния път, когато го повикаха украинец, той не излезе и предполагам, че е дисквалифициран, не съм сигурен. Но за сега виж продължават да му слагат табел, значи може би ще има среща, да. Аз се обърках, тя каза преди малко Уинър Николов Лян. Я, може би тя се обърка, не ти. Да. Диктора се обърка просто. Ну да, фрапираща разлика в килограмите. Двойна е със сигурност, да. Килограмите, двойни може и повече. Е, да, но има късмет Лян да успее. Еми, той е подготвен физически добре, от него зависи. Трудно ще му бъде, но все да. Пак. Мисля, че успя да вкара един удар. Успя да вкара първи удар, но не му стигна. Това не му стигна просто. По клиента беше много добра позиция. Вкаран отвътре ръцете, събран. Свалял тъжеста си ниско долу в център на тъжеста и разтворени крака. Нямаше как да го надвият. Нали, че си, че е опитен украинец. Да, опитен. Не, той стана, не е само да тежи, нали? Да. Вземе дал тежка категория преди това, така че не е само маста. И благодарение на теб и на твоите адекватни коментари, и аз надявам се, и нашите зрители, вече знаем правилата на сумото, нали? Радвам се, с голям интерес и следя. И съм много приятно изненадан от хубавите срещи и като цяло как изглежда като един продукт. Срещите са много... Много бързо вървят една след друга, много са динамични, няма време на човек да му омръзне, да му стане скучно. Точно това е. Като всяка среща свършва по различен начин, нали? Вижда се. Разнообразно е. Разнообразно е, да, да. Личат се представители, които са борци, джудисти, самбисти, личи се чисто сумо, кой тренира, нали? Абсолютно. Всичко е. Това е в сумото и хубаво, че схватките се протичат бързо и няма време да ти мръзне така защо. Да, то просто свършва едната, започва другата и всяка се носи нейния заряд, нали? Абсолютно. Ето сега, тук вече килограмите имат по-малка разлика, но ще видим какво се случи. А какво трябва да направи един боец, примерно на ниво европейско-световно, тук да речем стане европейски шампион от тежките, стане световен шампион, за да има шанс да пробие при Кутошо, там където е професионалната лига, която ти вчера обяснява на зрителите. Професионалната лига, пътя няма подчертан път основно. Може да не си става нито европейски световен шампион, но ако някой от треньорите в Япония те хареса като стил на борба или като прецени, че имаш биологичните данности, генетичните предразположености да си добър сумис, контактуват с тебе по някакъв начин или някой те предлага просто, който... Чисто професионално като менеджер и като наблюдение е ясно, да. Да. Тоест не е нужно да станеш пет пъти европейски. Не. Опа! И два пъти световен, за да имаш първо. Дори никакво предимство нямаш. Нямаш предимство, да. Единственото предимство при професионалната сума е когато един студент, който е японски студент, е станал шампион на университетско първенство в Япония, тогава той, да кажем, чисто по най-елементарен начин става ясно на зрителите, не почва от 6-та дивизия, почва от 3-та. Да. Само е предимството. Това в Япония, ако шампион, не е световно на Европейско. Да, ама трябва да се завършва в Япония, да се игра в тяхната лига. Да, там, трябва студент в Япония, да. Бил и в студентско първенство се участва. Не станал шампион задължително. А там как е в университетите? Предполагам, сумото е също на почет религия, сумото, както ти си е в, има в 9 университети, в които сумото е един от основните спортове. Има си хора, които си спортни стипендии сумо. Има си университетски първенства, отборни университетски първенства, където са 9 състезатели от един отбор, също 9 състезатели от друг отбор. Много е развито сумото и в студентското в Япония специално. А то предполагам и от зрителите има голям интерес да посещават тия събития. То всичко зарите са пълни общо зрители. Да.
Дори има такива шеги, че на студентския първенства е по-зречно за публиката, отколкото на професионалните, защото с нещата са по-близко от тях просто. Сега тук руският състезател, да кажеш, който надви нашето момче. Да. Бая по-измъчи грузинец, който видимо също е доста по-тежък. Да, да. И пак не е ясно как ще се получат нещата. Крайна сметка Руснак победи поен така от съди средията. И аз мисля, че среща се чувствува него. Аз не можах да видя кой първи докосна земята. Според мен е грузинец. Да, явно грузинец, да. Ще подпря с ръката. Подпря с ръката, да. А за днеска, за програмата, какво предстои след края на Open? След края на Open има отборен срещи при мъже и жени, което е доста интересно, защото те представляват Той ще наблюдаваме отбора на България. Не, България няма отбора, защото нямаме, така да се каже, по-тежки състезателки. Нашите са по-лекички, момичета по-финни и няма смисъл да ги тормозваме с тежките. Също тежките. Да, става някаква контузия, не дай си Боже. А отбор на премъжете ще има ли или само при жените? Ще има премъжете, но ние също няма да имаме отбор премъжете, защото няма подготвен отбор, който да не виждаме смисъл да ги впускаме в загубени битки, да получават излишни контузии. И психически. Да, абсолютно. И утре вече предстоят мъжете. Утре мъже и жени ще бъде доста по-интересно. Тоест, това е най-интересното. Това, да. Двата дни много не харесаха, утре... Утре би трябвало най-много да ви хареса. Утре най-много ще не хареса на всички. Да. Това е финалната схватка, колкото виждаме. Виж каква е разликата сега. Унгарецът се бореше на 100 кг, другият е поне 160-70, да. Може и 80. Да. Изглежда доста надъхно да победи. Това финала ли? Финала, да. Финала на отвора. Абсолютно категория. Е, пак както преди малко, предпоставките са за украинеца, но... Не е сигурно, защото... Ще разберем след няколко... Унгарец също не е лош състезател. Не е лош, да. Бърз се раздвижва го, но... Няма шанс. Няма шанс. Просто няма. Просто украинския състезател се научил да се използва масата, това, което е в повече доста добре. Тоест той се използва това предимство неговото. Да, но... научил се това, което е предимство пред другите, го използва. Да. Сега ще има съдийско събиране по някаква причина. Може би някой съдия видял нещо. Ами ние можем с теб да видим повторението, както и зрителите. Да. Съдиите нямат право да гледат повторението. Пред сумото няма право повторение, за да не повлияе на съдийските решения. Ето. За мен беше почти едновременно. Да. Но давах победата за украински съд. Всъщност това беше финал за трето място. Сега ще бъде финал за първото. А, това беше за трето място? Да. Между Азербайджан и Грузия. Двамата са тежки. Двамата са опитни. Ето виждаме и другия наш колега коментатор, да. С който вчера изкарахме 3 часа тук на пулта. Тук идва. Идва, да. Ще ме смени. Видяхме, че Ники идва. Той се е запътил направо към нас. Здравей, Ники. Малка смяна. Ицо има работа. Здравейте отново. Наблюдаваме срещи от категория Open. Финала ли е това, само да попитам, понеже мисля, че е финала последно със Ицо, което говорихме. Нека да видим. Да, финална среща.
победа за грузинеца.